Здравейте хора, аз съм Юския и тук сме с Слави. Бети, стига! Слави, Бети, както от Сандански на БГ и... Слави! Слави. И това е нашето оцеляване. И стига ви коментирам, айде почваме да оцеляваме, тъпо е, айде. Кошка! Бети развържа кокошки. Чакайте да си сложи броните. Да сложим броните. Кожените брони, нали, много са силни. Хора, някой да направи кирки. Ами аз... Не, аз имам. Wait. Аз не имам, чакайте. Ами аз не. Аз ще направя. Аз ще се разтоваря малко, че съм... Души съм се напълнил. Бети, искаш ли айрон панталонки? Не. Да, искам. Ето ти Бети, им дръж. Чакай, сега си правя такова, стой малко. Дадох ти. Как ми го служи така? Хвърлих ти го? Как ги направи иначе така? Я ще си скъпся. Снимах си лицето на екрана. Добре, ай, но некъде. Чакайте. Айде, Бети. Ой. Бети винаги се бави. Добре, са! Какво ще правим? Не, мината бяхме предишния епизод. Малко на експедиции, идвайте. Айде, къде? Слави, ти мога да излизаш някак си, бе? Пак има мизерен лак. Айде, ходим нека. Това дърво ми харесва, ще го отрежа. Айде да правим нещо по-интересно. What's amazing? Тази кошка да от нашите. Та кошка е на същото. Билици. Ай, те насам. На къде? Кате! Ето ли? Следващия епизод ще направим градинка, става? Окей. Кучета, вижте, има много кучета. Не ни трет кучета. Айде ги убием. Бети, всички ще се засилят срещу тебе, Бети. Бети, гледай сега. И двете кучета са срещу тебе. Помощ. Айде ги уби. Хора, получаваме пари като убиваме такова. Какво? Ами, паяци, зомбита. Верно ли? Да. Охо, скелет. Ево, маце. За какво са ни тези пари? Ами, за шопа после, Бети. Какъв той шоп? Какво се прави в него? Ами, ще можеш да купуваш неща от Ето, него. you are related $2.67 of killing skeleton. Yeah. Кате, къде сте, бе? Ами, ние сме малко по-нагоре. Ами, върнете, защото аз не имам. Трябва да сте до мен некъде. Илчо, къде сте? Бети, аз съм за тебе, ела при мен, ела. Баха това в паса. Кате, къде си, бе? За тебе. Окей, Слави къде? Слави! Слави се изгуби. Слави! Некъде в холме. В холме некъде. Ама, Слави, говориш ли са? Да. Викам да не си заглушил това. Добре, ние сме на експедициите там, майстори нещо. Ти си майстор. Кате, виж какво хубаво езерче. Телепорт има до тебе. Само мързи. Майстори там нещо не. Тук с Бети брахме. Брахте. Да, брахме ние пясък, да. Брахте пясък. Пресенце! Взех си. Илчо, О, пишите братът се пъти. окей. Аз натискам. Айде, натискай. Айде. Дойде ли, бе? Ето го. Къде са? Бети, къде са? Хора? Кате ти водиш. Откаране при такова. Всички ли си сетнаха холма там в къщата? Да. Окей. Кате, тук при дърветата трябва да има скелети, така че хубаво. Всъщност става нощ, така че... Айде, искате ли да сме на експедиция да убиваме зомбите и скелети? Така, за да мога за шопа. Добре, че имам меч, някой има ли? Аз имам меч, Той ще ми свърши. Аз имах много меч, защото каза, аз си наприх 5, 6, 7, 8, 10, 12. Кате, зад мен ли сте някъде, бе? Да. Аз съм тук. Явно аз съм единствената с Айрон брони и Айрон меч, вау. Ох, чакайте, че ми заби играта. Забити компа, ресни го, аз имам мизерен лак, ама кога седна на лаптопа, тогава ще ми изпрелага. Сега през компютъра,
рестотъп компютър. Става вечер, Кате, къде си? До тебе. Тук нещо ми харесва. Виж какво яко. Ти си ни забил. Как така? Ние се Слави се движим, но ти не се. Само виждам как мърдаш ръката, но не се движиш. Ясно. О, Това е защото Бети получи лак и аз получих лак после. Логика. това не мога да излеза. Айде, тебе ти движиш се. Аз движи ли се сакате? Да. Добре, много странно става с новата версия, че на предишната версия не ми правиш така. Защо обирам това дърво? Аз се знах, нали? Да. Чакай сега ще дойда. Betty left the game. Слави, къде си, бе? Ето го. Ай! Чакайте. Бети. Бети. Къде сте? Тук сме си още, Бети. Ето, Бети. Събирайте, това, Слави, събирай и трени за... Бети, къде? Тук. Иначе, по-добре да идеме натам, Бети, айде, бе. Как води и ти разбираш, така да е. Ай, къде си? Не, че аз не разбирам, ама... Толкова ми лаги, че не мога да вода са. Все пак е... колко? 11, 12 или... Колко часа, бе? 11. 11 часа и... Мали, кога стигна толкова? Компютъра не е спрял да работи, е загрел и даже ми става жега от него, като печка е. Добре. Ето те, намерих село. Намерихме село, хора. Къде е? Кате? Къде? Как се чакай, бе? Кате, телепортни ме бързо. Мисля, че някой друг преди нас го намерил, нали, разбирате. Нормално. Всичко е развалено. Ева, Ремейк на... Кате, приеми, Кате. Един си ми ето пречеш. Слави, чао. Бети, ела. Слави, Кой бега? Кате. Бети, ела. Не мога. От тука, Бети, от тука. Илчо, натискам приеми ти, ти пишеш тъпа цепата. Ай, натискай. Хора, Ендермен. Къде? Хора, ще пробваме ли? Убий го, трени перли. Ама ела сме на нас, не мога сама да го бивам, има и пайоци. Идвам. Слави, дойде ли? Чакай, ето го. Къде, Кате, къде си? Не го гледай в очите, Бети, не го гледай в очите, Бети, не го гледай в очите. Просто го отвъдри, Бети, Къде си? го. Кате, къде си? Кате! Бихме ли го? Не. Бихме го. Кате, къде си, бе? Перлата къде е, Бети? В теб ли има перла? Не, нямам нищо. Да, в мене. Коко на паяк. Да, бе, голяма перла. Бети, това, къде сте? Опа, бе, това скелет, къде сте? Я стойте малко, чакай. Аз виждам само Слави. Аз имам мъгла и не мога да виждам и не мога да такова нищо. И не знам на къде сте. Хора, помогнете 8 минути, трябва да превършим епизода. На къде сте? Телепортира се до някой от нас. При тебе, Кате. Леле, за какви ли луди ни мислят? Шопа да ни мисля за луди. Къде е Ендърмен? Ние го убихме и Бети не получи перла. Но виждам каньон. Който сигурно Той няма. виждаш камион. Каньон, не камион. Кой е това? 9 ми... Мали, ще да падна. Прасета, рондон прасета. Хора, внимавайте, аз отивам да се бия с чудовището. Не, всички при мен завършваме епизода. Бързо. Чакай се, айга ти бързото приключване. По 10 минути са епизоди. Махите дроните. Всички при баткови Илчо. Мечовете сгънати. По-бързо, че тече. Чакайте. Тука при мене, бе! Кате, къде си кликнал там, като аз съм тука? Аз съм тука, хора, Кате! При теб съм! Не си при мене. Аз съм до тебе, виждам те в момента. Аз съм. Омага. Чакай сега, аз сам мърдам ли се? Не. Ясно за цяло. Бе, Учо! Добре, Какво правим сега? Добре. Хора, абонирайте се, дайте положителен вод за клипа, дано ви е харесал, ще качвам още много поредици. Виж как това е смешно. Ще се смеем, да. Кой гмуца, бе? Бети гмуца. Изпуснах си работа. Бети по вълна меч. Нали? И абонирайте се. И чакаме 10 секунди има да... Бети, защо се гъзиш? И ти трябва да ми... Чао.